коефициента, така 33 ми е коефициента. Загуба на пари. О, е. Така. Да започваме. Леле, нещо ми влезе в окото, фак. Така като направих нещо ми влезе в окото. Оли фак. Яко начало. Ето, гледам направо. 3, 2, 1, бу! Вече змейката там, гледайте за какво става дума. Само като вира за мен какво става, лошо ми става. Оле! Кой е до мен? Дримъра. Леле, сега като стане, леле, стана катастрофата. Леле, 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 леле. Добре, аз съм на втора позиция. Не, аз съм на трета. Дай газ! Бързо към змейката! Вече съм на първа, докоснах се и до първата позиция. Хо-хо! Тич, сега ще те бута назад. Казах. Започва се! Се опитваш да ме буташ. Чакай! Кубек, защо ме буташ, бе? Не те бутам! Минавам! Леле! От сега ще ми се забие. Колко пъти от тука, бе? Ай, това ти ли си до мен? Да. Не, ох! Не! Ама... Много бях засилен, не мога да спра. О, да! Мале, това е много напечено, бе. Хем трябва да набираш, хем трябва па да не набираш. Ти на каква позиция си? За тебе съм! А? Точно за теб съм! Не те чувам нещо, бъгна на теб, я скам. Точно за теб съм! Тъпя чекпоинт. Не! Стой! Не се ти удари, така че. Ох, мале, не мога да набера. Той я така. Леле, сапа, тука много ще наберем. Не, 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 не. Ох, на коса. Аааа! Ти свърчах! Да! Е, гледай ме, човек. Какво те гледам, гледам? Еми, не видя ли, че аз щях да свърча. Да, ма не можах да спра, набих спирачка. Е, на четвърто място съм, бе, фак. Защо правя по една така глупо всеки път, бе? Е, дева. О, о, о! Падна ли? Ау, брутално просто. А, е, тук да забоя ли? И тук как съм пак на първа позиция? Дай му! Пешо! Остава с камерата, бе! Аааа! Не! Бутна ме! Бутна ме! Защо ме бутна? Човек, бутнаха ме! Е, не! Аз съм на четвърта! Защото ме... Аз се не изкачвам чилия. Не! Стига, бе! Баси! Как да не се изнерви, човек? Тъгно шарме съм на второ място. Извинеш, яко е бута. Не. Край, аз фелна. Аз съм на четвърто. Не очаквам, че е толкова остра завоя. Ба, ме опито фелна, а? Оп, и то ти пичи го изпусна. Какво пише ми, че съм на трета? Аз съм на трета. На втора вече. Ти ли си на първа? Не, не съм, аз съм за теб. Човек, тези завои са много остри тук. Ау, казвам, питаш ли ме? Какво викаш? Питаш ли ме? На трета ли си ти? Да, за теб съм. Ох, не мога да потегля! О, я сега. Фак! О, тука как от нас я? Това го правя без газ, защото... О! Тънел тайм! Не, ще завърша, няма си на първа, по дяволите. Не така, няколко пъти като фелна. Еми, то всеки фелна по няколко пъти. О! Леле, моите любими! Стари, време е да съм на... да завърша на първа позиция. Не ме бутай! Ааа, разкарай се! Разкарай се! Ти се разкарай! Не! Не ме бутай, по дяволите! Ооо, ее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 ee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 e
напиши, но заложил съм пари, човек. Не! Ай да ме заложил съм. Не ме интересува. Върху мен са заложили 11 000. Ама, мен какво ми интересува, ти нали не си заложил, други хора са залагали. Газ, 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 газ! Срем чекпоинта! Абе, това е надолу ли е, бе? Да! А? Да! О ма гад, си спряха! Дай! Газ, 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 газ! Аре, кола! Оли те! Сега може да съм и на третата с този, ако ми взем от буста. I'm going! Давай! Давай! Сука, блед! Трябва ми буст, буст ми трябва, буст! Айде ме скапал буст! Не, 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 не успях! Не успях да направя джъмпа, какво? Четвърти съм! Фак! Човек, ти си пред мен! Защо не направих джъмпа? О, о, аз го направих! На първа позиция съм, yes! Yes! Чакай ме! Чакай ме! Fuck you! Айде, yes! Не, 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 къде бе, къде е тъпия финш, бе? Не, бе! Дайте ми първата, бе! Фак, не, защо точно накра? Как, как не успях да го взема? Айде, аз съм на първа позиция, браво, бе! Не, трета позиция, фак, фак! Вас къде? То веро всички ми са сте 20. Дай! Не, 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 бутай! Провекс! Аз бутах и спаси мен. Ай, после пак ме бутнаха, айде, мерси. Айде, първо място! Някакво се измъкнах от тази цялата бъркотия. О, да! А, да, някакво, да. Да, ме не беше на първия ред на пръв. Сега си напредна, така че... Той се опита да ме бутне. Сега ще се бутна у мене и иде на страни, човек. Сега ще изпати. Опа, и ранката май ми се скруча да бутам. Диди майко, диди майко. Та рапа е много смъртоносна. Само аз не скочих, браво. Не, не, не! Не, не, да фак! Защо в тъпата... Ааа, в тъпата палма! Човек, къв е то шимът? Какъв е то? Аз не взех чекпоинта. А, да, аз се заглавих. Е, браво. Аз ударих. Шибаната палма. Може ли за бога тъпата ми кола да мине от тука? Теби, тъпата кола. Бе, поне. Поне, бе, глед как се загубих, как може да падне. Браво, бе, злати. Аз съм на пето място. А, бе, съм на седма позиция. Добре. Дай газ. Айде, пешко. 12-та позиция на седма, как става? Това не знам. О, на косъм. Аз от последна. На последна ли си? Не, преди бех на последна. Е, и аз така преди малко, преди няколко секунди. Чао да ме сгазиха набрал. Три пъти ударци. Фак, тука се сбутахме, Соя. Дримърчо. Давайте, бутайте се отпред да, да ви насилим, иначе... Давам газ колкото мога. О, браво, браво, браво! Един пич не оцели и това! Не оцели чекпоинта, на четвърто място съм! Опа, аз го настигнах. И го бутнах. Вече съм на шеста позиция. Леле, мале. А, сериозно ли? А, добре, това тук се влиза надолу. Добре, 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 добре. Ние влизаме в каравката, между другото. Не, аз това там го най-мразя, човек. Да, това и аз го мразя. А, не, всъщност май слизаме ли, не знам. Е, Дримаре, сори, бро, ама... Много гадно се получи. Що стана, бе, какви сте дъби стени, бе, ударих се отстрани на стената, човек. Шанс. Има някакви издутини и дутости. Да, да, аз ударих това. Издутината. Мале, остават още малко чекпончета. Взимам буста от Дримара, мале, ще го шибна. Леле, шибнахме се! Аз, Злати, аз съм за теб. Виде. Нали уж си на последна позиция бил, бе? Не! Фак! Човек, не взех чекпоинта! Много силно фърче. Не взех чекпоинта!
Аз фати ли си бе с черната кола? Чакай. Не бе, ти си червена бе. Златина, моли малко, който ти взема от буса бе, човек. Сериозно ли? Сериозно ли? Нос по позиция. Остава бе! Аз съм на пета. Аз съм на трета. О, тука са много близко бе. Злати, бутай ги бе, човек. Кой бе, човек? Трябва да някой ти взима от буса. Седмо! Не, не ме бутай! Майко ми е някакъв... Злати е на второ, what the fuck? А, тука е финиша, бе. Аз ударих у някакво дърво. Проклет да е то, къде ме бутна отстрани, бе. Сега ще завършим след всички, глеса. Пета позиция. Yes, бе! Ширина преди мене, глед заради yes. Топ. Тримар, Лили, Букук, майка ти те еба неща. Не, иначе грам не псува. Да, той не псува. Букук спино да те фане, бе. Не, той грам не псува, той е златно дете. Мечтано. Деви Буку. Не го бутна до края и накрая ме бутна смешни. Ааа, заклестих са! Не! Не! Не преди мен, фак! Аз съм седми!